Здравейте, по-здрава нация! Насочваме се към Top Fit Люлин с вашата любима Йоана Жилкова Фит и, разбира се, Деян Илиев Доктора. Днеска сме ви подготвили една доста голяма изненада в лицето на една състезателка по силов трибой, която е много интересна личност, има много татуировки и освен това има даже с едно дете повече от Йоана, с три деца и мисля, че може да я бие на тяга. Така че очаквайте след малко интервю специално за nitrotiger.com и Naturalico. Ето, че направихме успешно кацане в Top Fit Люлин. Йоанчето е загряла шейковете, наляла е шотовете, наболните шотове. Много е жадна за вашето внимание, защото е дошла да ви изчете нейната анаболно здравословна литургия за уникалните добавки на Naturalico. Ето, днес е в специалната тематична униформа на Naturalico. Изглежда блестящо. И днеска ще ви представим нещо, което ви представяме всеки път, но ние никога няма да се изморим да ви повтаряме, защото в момента това е жизнено важно. Ако искате да се предпазите от коронавируса, спрете да купувате добавки, които вкарват суровини от Китай. Особено тези, които използват долният процес аминоспайкинг и правят така наречените изолати, които са с много ниско качество, тъй като те взимат един обикновена си обсороватка и добавят към нея тези нискокачествени китайски косми на прах и изкуствено качват бълтъчното съдържание в този продукт. Следователно го прави значително по-ниско качество от нашите страхотни протеини, които са подсладени с стевия. Вижте, доста щедра разфасовка. Има 2 кг и 300 и с кода Йоана, който може тя да ви продиктува лично на нейният инстаграм Йоана Жилкова Фит. Тази цена ще стане направо, все едно украдете този протеин, така че се надявам да заговорите Йоанчето в инстаграм и тя да ви прошепне вълшебният код в ухото и вие да закупите тези уникални добавки, за да не се притесняваме за вашето здраве, тъй като ние сме, нали, на първо място е здравето, след това е всичко останало. Затова девиза ни е анаболно-здравословни суплементи. Хем анаболни, хем здравословни. Другото нещо е естествено и общо взето това, от което най-много трябва да се пазите по време на разгара на коронавируса, е именно прахта от човешки косми, която правят останалите и ви ги пробутват за БЦА. Ето, тук това нещо, вълшебно нещо, е направено от чиста биоцаревичка от щатите и не може да се преснявате за никакви китайци, защото вътре няма 1% китайци. Има само американска царевица и БЦА-то уникално, освежаващо на вкус и просто си го добавяте във водата, като тренирате и ставате и превръщате този катаболен процес в турбоанаболен. Също така, след малко ще ви представиме моята приятелка Верчето, която е изключително нацепена, изключително татуирана, но въпреки това е майка на три деца и вдига толкова тяга, колкото, както казват по фитнесите, тежестите, с които тя загрява, това е вашия макс. А в този случай не се ебавам, наистина става въпрос за големи килограми, за големи мускули, така че е много интересно. Ние продължаваме тук да се занимаваме и да проповядваме нашата по-здравословна идеология за добавките и след малко се включваме с Верчето да ви обясни някои работи как се вдигат штанги, защото тя става представител на Naturalico.
Ето, тук сме с моята приятелка Верчето, още позната като Inked Strong, защото е много голям фен на мастилото и на штангите. Верчето сега става официален представител на Naturalico и NitroTire.com и се присъединява към по-здравия отбор. До сега сме нямали толкова яка маска в отбора. Верче, кажи някои думи на нашите фенове, което запали по мастилото и штангите. Освен това, това, което предварително ви казах, освен че това, тази дама изглежда така уникално, тя е и майка на три деца. Така че това е много, много трябва да... За те, които имат извинения да не ходят по залите, ето тази прекрасна дама, освен че има време за да си гледа децата, има време и да прави мускули, всичко е до желание. Така че вече кажи на нашите фенове, какво те привлече към мастилото и штангите, защото това не е нещо, което по принцип жените ги привлича. Да. По принцип в България няма много хора, които да съчетават тези две неща. Мастилото датира от доста време. Мастилото не е от вчера и от днеска, защото почти full body не се прави за една година. Също може и да го направиш, но то ще бъде доста неразсъдно. Да, само искам да обърна внимание на последната татуировка, която е почти все едно се е бладисала цялата. Вчера аз такова нещо не бях виждал. Направо е супер уникално. Такова нещо рядко си правят хората. В световен мащаб всъщност това не е нищо толкова грандиозно и толкова нетипично, но за нашите ширини определено е. И не само, че е нетипично, но такива индивиди като тебе се набиват от много разстояние. Само ще помоля малко по-високо, че нямаме професионална къща като идиот срещу камерата, за да може да чува. Да, относно штангите, да се стигне до там, че да взема световна титла, всъщност от нея ни 4 години подготовка. Обмислено е, не съм се хвърлила е така в дълбоките води, бях си избрала треньора, отидах в залата, питах го аз наистина ставам ли за тая работа или не ставам и стискаме мъжки ръцете. Да, защото на първо място знаем, че е ген, оттам нататък вече идва болята и дисциплината. Да. Така че кажи на нашите фенове твоите рекорди, малко да се похвалиме, малко да флексваме. Всъщност на последното световно аз играх на 60 кг категория. На 60 кг, което далеч не е голяма категория. Да. На 60 кг колко вдигаш? На самото световно дръпнах 172 мъртва тяга. 172 кг мъртва тяга. Да, като се прибрах вкъщи я подобрих. Може би тук вече бях по-спокойна. Усещам комплексите на мъжете през камерата. Не дейте така, просто момичето е професионалист. Няма да ви се смее. Да. Максималният клек е 180 и изключително... 180 ли каза? Да. Лежанка. А клек? Викам, чакай малко. Лежанката е само 90. Викам, защото бере the best record ever ми беше 175 и викам сега ти ако ти е 170, аз спирам да се занимавам с фитнес, но добре. Успокоих се малко. Лежанката е 90. Да, има какво да се желае, но... Някои момчета и толкова не могат да вдигнат, така че... Това не ме успокоява. Да. По принцип, с Верчето, като бяхме на Луков марш, си говорихме за това как има нова мода. Някакви мъже, които са се решили, че са жени, да си режат половите органи и да се състезават срещу жените. Това е доста голям бич на днешния спорт и на цялата толерантност, която се шири. Да. Която вече и в България, забелязвам. Забелязва се, че това е някакъв световен феномен и абсолютно това е много, много така нечестно спрямо жените, защото... Ние страдаме от това нещо, защото генома и изобщо генетиката на мъжа никога не би била съпоставена равно на жената. Да, защото един мъж цял живот е на мъжки хормони и дори да си отрежа на работа, цял живот е бил облят от мъжки хормони, които просто ти му дава unfair advantage спрямо всяка една жена. И както забелязваме дори в бойните спортове, дори където се правят много толерантни, жените биват премазани от някакви мъже, които решават в един ден, че дори Верчето ми спомена в нашия разговор, че всъщност те дори да не си правят много усилия да приличат на жени. Просто идват си с мъжките прически, само къде си отрезали на работа, защото са болни мозъци. И идват и взимат местата на жените, които по принцип трябва да имат някакво равнище на състезателен елемент. И това убива целия ефект от спорта, но ние сме над тези неща и Верчето по принцип даже ми обясни, че е имало случай, в което една жена успява да бие мъж
Ами да, излезе такъв въпросен атлет от неясен происход като пол. От неясен пол, да. Да, мъчица, клекна едни 200 кг, след него излезе една огромна страхотна татуирана канадка. Страхова въдава от Канада, къде бие мъжа си на врата. Да, тя беше много яка и клекна 220, ако не се лъжа и го отвя, тя просто го отвя. Ето това е една по-здрава нация, ние сме точно на това, точно когато всичко е против нас и ген и всичко, ние се справяме и надаляваме. И затова Верчето я взехме в нашия отбор, защото е изключително силен дух и от тук нататък ще очакваме само велики постижения от нея. Верче, кажи кое е следващото нещо, за което би се подготвила, защото ми каза, че скоро има някакво състезание. Ами всъщност сега стартира подготовката за европейското на GPC. GPC е федерацията, за която аз състезавам, Global Powerlifting Committee. И май месец, ако всичко е наред, трябва да се пусна отново на 60 кг и да развеем знамето. Да, значи европейското на GPC, ние ще следим изкъсно нейните спортни постижения, разбира се, от тук нататъка. Но, естествено, в момента има малко проблем с този коронавирус, не знаем дали всичко ще се стои, но ние въпреки това ще подкрепим и в най-лошия случай ще заснемаме как вдигат те уникални тежести от залата. Да. Това е за сега от нас, пожелавам ми един по-здрав ден и очаквайте отново нашите уникални рубрики. До скоро!